Здравейте, потребители на VicBox! Ние ще ви се представя. Аз се казвам Йордан Георгиев Кюрчиев. Ще играя. Моят скайп е Jordan02, обаче с двойни букви се изписва. Ето снимката ми. Ще играем с Иван, но вижте скайпа му какъв е. Това е Метака 50, с него ще играем Майнкрафт. И ZiggyBG, и с него ще играем в Майнкрафт. С Иван CS. Мирослав Ганчев Пенчев, ако на Коледа ми купят Xbox с GTA 5, ще играем GTA 5, GTA 5 онлайн, ще имаме клипчета с него. Това е моят сайт, няма клипчета, но това клипче ще го кача днеска. Ето ги игрите, които ще играем. Това са Need for Speed World, Евротур Simulator и Minecraft. Minecraft ще играем, сървърите, в които ще играем, ще са написани в коментарите, IP-тата им. И в клиповете ще получите допълнителна информация, като имена, откъде сме ги изтеглили и други. И това беше от този